Ами нашата група, подобно на другите, се концентрира също върху образование. Не ни стигна време да обсъдим мерки в други сфери, като икономика, примерно, и стимулиране на бизнеса. Мога да започна с неформално образование на първо място. Ние смятаме, че трябва да има по-голяма активност на държавни институции по линия на информиране на ученици, млади хора, студенти за неформални програми, като Еразъм, като Младеща в действие, Леонардо да Винчи и така нататък. Тъй като сме съгласни с това, което каза Ивайло Кафин, че средства има, по-скоро липсва информация за тези възможности сред част от младите хора. На следващо място говорихме и за въвеждане на някакви алтернативни методи на обучение в училищата. Един от тези е на доктор Лозанов, за които Николай да спомена. Тоест да се въведе този метод при обучението по чужди езици, чрез емоционално възприемане, ролеви игри и така нататък. Той го обясни по време на дискусиите. Също така друг пример, който заимствахме и който може да се приложи според нас в формалното образование. Това е примера на Дарин Маджаров, не знам дали знаете кой е той, който има такъв сайт за видеоклипове, в който така се интерпретират уроци по различни предмети, който имаше голям успех. Това е нещо, от което могат да се получат преподаватели и хората, които се занимават с образователните реформи. На следващо място един от членовете на нашата група сподели добър пример от Германия. Създаване на онлайн платформа за мониторинг на университетите. Да ви го обясня, защото не е много ясно. Тоест да се създаде пространство, където да се споделят възможности за стажове, за почасова работа, за други възможности, които са в самите университети в цяла Европа. Като това може да се интегрира и в самата система, в сайта Юрес. Както споменаха, този сайт се преработва в момента, за да се направи по-така практичен и полезен за младите хора. Друго, на което наблегнахме, е в културно отношение. Както всички се съгласихме, има много лоши примери около нас, нали, задавани от самото общество, от политически елити, въобще други измислени елити. Нали, за да се така прекрати този фетиш към чага културата, то може би трябва да се направи някаква кампания, в която да се показват успешни млади хора, успешни учители. Нали, тук също се изисква координация на институционално ниво, подкрепа от местната власт, но това трябва да се направи, да покажем на тези деца, че нали, има хора, които успяват и по честен начин. Другото, което засегнахме, но не успя да изкристализира, това е програми, насочени към самите семейства. Тъй като, както казахме, нали, възпитанието не може да бъде само в училищата, трябва да има възпитание в самите семейства и да се полагат мерки за децата и в рамките на семейството. И последна мярка, това е млади хора да обучават млади хора, т.е. да се създават повече възможности млади хора да работят тази система на образование. Заедно в част мисля, че са един добър пример, но трябва подкрепа за такива инициативи. Може би това трябва да се възприеме и от самото Министерство на образование, да се създават работни места за повече млади хора, не хора, които са на по 60 години, нали, имат доста устарял метод на преподаване. Това е истината. И леко засегнахме темата за връзка между бизнес и на университетите и образованието, и това, което съгласиме, че подкрепяме въвеждането на образователната дуалната образователна система. За съжаление, не стигна времето да генерираме повече конкретни мерки. Добре, нека да благодарим на групата.